Здравейте, аз съм Крис от Squid Games и в момента почвам една поредица, в която ще съм сам, защото е синглплеер игра и тя се казва Firewatch. Чул съм, че е доста интересна играта, полагам си е така. Тя е от Steam, може да си я закупите за... Не искам да ви кажа да излъжа, ще сложа линк в описанието, нали, към играта и колко струва. Но аз съм си изтеглил от Замунда, така че да, там е според мен е по-изгодно. Кари, че играта почна, така че да преминаваме. Така, ние виждаме Джулия. Добре. Джулия, момиче. Тя е на нашите години, късните 20. Смее се с професори и студенти. Близо университет някакъв. Ам, аз съм си Хенри и си пия. Така че съм пиян. Да. Ама, аз съм пияница. Не сме прити. Ние не сме прити. Глупости това. Това са пълни глупости. Все едно. А, някой трябва да ти купи чизбургер. Купи ми. Може. А, след седмица ние сме нейния приятел. Easy game, my friend. Забихме рибата. Така. Сега. Сега сме в асансьор. Няма асансьорна музичка. Това винаги го мразя. Backpack, pickup. О, имаме си райца. Яко. Така. Let's go. Паркинг. Пикап. Да, пикап. Друг без лоуд гир. Мога ли да карам? О, искам да карам. Пак си лоуднах гира, все едно. Исках да карам. Не, честно. Ние сме заедно повече от година вече. Яко. Цяла година. Ние и показваме апартамент близо до училище с гледка на планини. Готино. И ние си пием бира отвънка. Просто си бием бира навсякъде. Живота е хубав. За сега. Джилия иска да вземем куче. Куче Бигъл е, тя много обича. Тя иска даже в клас да го вземе. Другото е германски шепхърт. Не знам как всъщност... Абе, да. Нищо не може да се случи. Значи едното много обича, но другото може да я пази жестоко. И е бадас. Това е доста важно. Айде, ще вземем това, което обича. А, то е хубаво куче, така че тя го обича, аз го обичам също. Така, 1979 година. Ние говорим отвънка. Това не знам как да го преведа точно, ще го казвам отвънка, на балкона да кажем. Лято 9:30 и е толкова топло, че ще обрем направо. Тя ме пита за деца. И да, аз си казвам деца, те не са много умни или добри в много. Тоест аз казвам, че ако имаме малки идиотчета. Така е, що не? Става. Ох, извинете. Мале, какво направих? Но да не се е чул от вас едно. Тя казва, че ще трябва да се предполагам, че ще трябва да се оженим. Аз естествено ще се съглася. Какво да й кажа, не, махай се, пача. Така... Това не мога да ви го преведа, извинете ме. Чи... Си го... Едно. Предполагам, не сте го видяли това да ти ми излезе. Ще изтрия след малко. Така, пусна ни. Хубави графики има играта. Личи си. Всичко е перфектно. Тук има карта. Тичам, дали мога да тичам? Пробвам копчета в момента, но нищо не работи. Седно. 1980 година. Четвъртък вечерта и Джулия е с 4 часа закъсняване. Се обажда, ние се притесняваме и
ще таковаме и се обясняваме с всяка минута. Да, ядосваме се. Тя изведнъж идва до леглото. Тя не е, нали, пияна, просто се е забавлявала. Така че да. Ще игнорнем, айде. Няма да се караме. Не се докосваме цяла нощ. Що така? На следващия ден ние се чувстваме ядосани и я питаме за, нали, нейната вечер. Тя казва, че е било прекрасно, така че просто правим кафе и си отиваме на работа. Всичко окей. 1981 година. Джулия още обича да рисува. Тя рисува растения от нейното изследване. Тя рисува места, където ние отиваме. Тя рисува нас. И ние сме Виктория Секрет модел. Джулия беше права. Ето, играта греши. Казва ми You are not. I am. Motherfucker. Качаме тук височко. Чекайте, че гледам нещо, което стана. Така... Сега на къде съм? То е ясно, че съм напред, но... Малко тъп въпрос. Едно. Така. Какво? Как? Р. С Р тичаме. Окей. Това е добре. Защото много обичам да тичам по игрите. 1982 година. През лятото аз и Джулия разхождаме бъкет през нощта. Че има фестивал в града. Всички са далеч. Тоест... Един от тях се опитва да ни наръга с нож. Ужас. Бъкет е изритан. Това е лошо. Тя се стресира и не може да мърда, не може да говори нищо. Тя просто се стресира. Но ние го размазваме. И... не няма се пара нападка чак толкова. Така... Да, такова... Сегвам си към джоба, че имам се едно оръжие и ще го убия. И той бяга, да. Той е ясно, всеки би бягал така. Джулия иска да поемем по друг път напред. Да, аз се съгласявам, защото не искаме да ходим така. И си ходим по реката. Така да е по-хубаво. Плановете за деца се... Не знам как да го преведа, но предполагам за... Махат заради работа, да. Джулия са и предложили работа в Йейл, което е на 2000 мили далече. И ще кихна. Не, Крис, не. Добре. Много хубава работа е това. Тя иска да отиде, но ние не искаме. Съгласяваме се, ако... Няма да взимаш работата. Ще стоиш при мен. Няма бягате от мен, жени. Ние казваме, че това не значи, че няма да имаме семейство. Тя казва, че това са глупости, тя е права. Игра млъкни на моя страна ли ти? Не е на моя страна тази игра, значи мразиме. Тя пита, че ако вземе работата, значи ще няма да дойдем с нея. Ние казваме да, отново глупости. Но тя избира да не я вземе. Умно момиче, какво да ви кажа. 1985 година. Джулия е попитана да напусне Болдър. Автохимия епизод. Какъв епизод? Фак. Съжалявам, това не мога да го преведа. Да ви го преведа точно смисъл. Разбирам го, но не знам как точно да го преведа. Тя не... Тия двете ги разбирам, а не мога да ги преведа. Надявам се и вие да ги разберете, ако не има Google преводач. Все едно, тя е намерена да плаче на стълбите. Прави макарони. Аз ви казвам, че това ще проработи. Ето бе! It works! Правим макарони и си пием. Гледаме Далас на ТВ и спим заедно. Така че... Така...
Журнал. Дай този журнал. Нека видим. А! Ева си пишлето. Какво е това пишле? Такива неща ли? Това да не съм аз. Мале, дано да не съм това. Пъкът става все по-стар, което е лошо. Да. Седмица по-късно тя се връща в университета, в училището. 1987 тя се влушава, не може да запомни неща в клас. А, Тя кара кола до следващия град за никаква причина и е връщана от полицията вкъщи. Тя направо полудява и е изпратена вкъщи на такова на... Ох, забравих го вече. Все едно. Някои дни даже Джули ни се обажда и почва да говори за нашите неродени идиотчета деца. Малки идиотчета деца. И да. Тя ни бута в леглото да правим любов. След 5 минути тя отива, цялата в паника, си мисли, че нейният баща е на вратата. Ние казваме на нейното семейство и те идват от Австралия да я посетят. Така, за кратко нашите приятели идват да се опитат да я разведят, но тя се влошава. Става все по-лошо. 1988 година. Ние, ние нали, използваме нашите дни да я следваме из къщата. А, Два пъти седмично сме посетявани от Деньо, сестрата, естествено. А, Той казва, че Джулия трябва да живее някъде другаде. Някъде с 24 часа внимание, така да се каже. Да, вкъщи, да. Стои още няколко месеца. Айде, аз ще грижа за нея. Аз мога. За тази игра ме движи сама. Окей. Иха. Красавна игра. Да потичаме пак. Хубава е играта. О, даже и Лен има. И някаква магла има там. О, добре са го измислили това с магла. Явно е някъде към сутрин още. Невъзможно трудно е. Още е, че когато се ядосаме на нея, тя се опитва сама да си изготви храна. Ние не можем нищо без нея и тя нищо без нас. Да, доста лошо става. Когато тя отива да спи, ние стоим още няколко часа будни, пием отвън, да се каже, гледаме бейсбол през лятото и баскетбол през зимата и пием си просто, това е. И вече почваме да ходим навънка, когато я сложим да спи. Първия път се притесняваме да не стане, когато се върнем да я няма. Ще вярваме, че спи като камък. Ние отиваме на някакъв бар на края на улица Пърл. Хубаво е там. През това време казваме на Шелия, барманката се казва това, да, всичко и да, става ни по-добре. И ние сме вкъщи в леглото в 1 часа. Няколко нощи през седмицата. Просто гледаме си напред. 1989 година. Една нощ ние сме спрени на Дулай чекпоинт и дъхваме алкохол. И сме взети сме в затвора през нощта. Аз докато се сета какво е джел, не знам какво ще стане. Ние искаме да го скрием, затова казваме само на нашата сестра Сюзан. Нали, да дойде да ни измъкне, предполагам. Това. Родителите на Джулия взимат следващия самолет от Австралия и казват, че Джулия идва да живее с тях. Ние не упорстваме. Нали, така е най-добре. Казваме, че ще посетим скоро. След няколко седмици лятото идва и ние търсим пари, трябва ни работа, да. Така че, да. Ние намираме работа, взимаме.
Така, някакво по-голямо зареждане това, май. Сега ще разберем. Ага. Май това беше, май почваме работата. Enter the lookout tower. Spacebar. Тук вътре да влезнем. Какво това е? Някакъв друг лукаут. Май имаме съседи. По-добре. Тук много страшно е. Това не е хорор игра, аз съм тъпана. Turn on the power. Ето е. Не бе! Сигурен съм, че цъкнах на лампата, ама сега. Тага-рага-ра. Опа! Аз взех шишарка. Все едно. Тук съм. Как ало? Тук съм. Ало! Съсед. Това е съседа. Hello. Hello? Whoever this is? Да спя. It's Henry, right? Yeah. Може да се скача. I'm Delilah. Здравей, Делайла. That's what the guy said on the phone. So, what's wrong with you? Какво лошо има с нас? Абе, People take this job to get away from something. So, what's wrong? What's wrong with you? твоя работа ли е, бе? Какво е лошо с тебе, така? Go ahead. Look, I just hiked for 2 days, so I don't really follow whatever it is you're doing right now. You take a stab at what's wrong with me. Еми, Fine, then can I sleep forever? да, искам. Sure. Спане. Okay, now go ahead. Значи аз нямам оста, иначе докато... Okay. Дай ще кажем това. Killed 3 husbands. Cookbook. You're a black Яко. widow and you're just out here until the heat dies Nation and of- you'll kill again. Опа, чакайте, май трябва да чета, да не спусна нещо важно. Да, каквото важно има, ще ви казвам. Okay, I Сега sleep. не знам как е. Ох, дано да е добре. Now you. Okay, good night, bye. Good night. See. Айде, бе. About you. I say you got fired from your job and have finally decided to write your novel. Не съм уволнен. Sort of bullshit reason you'll find a man out in the woods. Good night. Айде. For the job. Goodbye. Еми добре, това беше, нали, за първи епизод. Предполагам, че беше интересно за сега. Разбрахме главната история, защо сме тук. Morning, Henry. Well, Чакайте само. afternoon. You probably slept like a rock. Anyway, Да. there's still a few hours of daylight to get some work in. I can see you at your desk, so call me when you're ready. Да, това ще е края на тоя... Секунда само, че не мога да сейвна от тук. Да, това ще бъде края на този епизод. Надявам се, нали, да ви е харесал. Всички епизоди са така около 20 минутки, нещо такова. Да, нещо такова 20-25. Рядко по-рядко 30. Но да, надявам се да ви е харесало. Абонирайте се. Имаме Google+, там може да ни последвате. Там качваме също всички клипове. Качваме и някакви снимки там понякога, по-рядко. Но да, надявам се да ви е харесало и чао!